аз съм и така Дез Димитров. Да знаете, че, например, като събера над 1000, като събера над 1000 абоната, ще правя фейл среща. Ако искате да дойдете, когато събера 1000 абоната, правя фейл среща. Когато събера 1000 абоната, ще направя ето такъв клип, както сега правя, и ще кажа на коя дата и кой ден. Втори, петък, събота, неделя там. И да, това щях да ви кажа. Извинявайте, че е много кратък клип. Много се извинявам, няма да правя това, за да се абонирате, като много бързам, имаме една работа. Ми, това беше от мен. Довиждане!